Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Също така, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Друга важна информация, която имам да ви казвам, че утре от 16.00 съм на живо във Facebook страницата си, където ще играя GTA 5 Roleplay, така че не го изпускайте. А сега, приятно гледане! Добре, да, що става? О-ла-ла! Каква е тази кола? Не ни дароха избор. Така, първият цвят ще бъде... Червено, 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 червено! Добре, влязох! Мале, едвам, човек! Карма, тази карма! 13 човека сме само след първия рунд. Черно? Бей, таки, ти мене ли ще блъскаш, а? Така. Оцеляхме. Как искаш да ме блъсне? Пак ли черно? Умирайте, умирайте, умирайте! Йес! Трима сме! А, четирима. Четирима, петима. Къде е другия? А, той седи в ъгъла мишката. Ох. Синьо. Не! Павелчо, няма да се разберем така. Ей! Сега вече сме четирима. Вайпера се спомина. Интересно, не се е падало нито жълто, нито кафяво. Оп, ето това трябва да е. Обаче играем доста пасивничко. Нищо да е. Хайде да. Ей, буст! Взеха го. Ай, сега ще се бием спокойно. Ай, въгъла! О, падна някой, браво! Фро беше. Замина. Добре, топ 3. Срещу Деймара няма да ми е лесно. Той е нагъл. Трябва да карам зад него. Бяло. Така, ето тук. Далеч сме обаче. Айде, де някой няма ли да падне сам? Те се сбият сега. Обикаря надалеч. Опа. Казват да се бием, обаче не играем предпазливо, човек. Еми няма. Ах. Се пуста. Видях. Трябва да стоя далеч от него. Така. Жълто, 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 жълто. Бийте се, бийте се, бийте се! Не, не се бият. Ние ще спечелим и тримата накрая, усещам го. А, не, Турбо, не го подтиквай, моля ти се! Оранжево! Назад! Спечелих! Спечелих! Прецаках ги! Това беше култово. Йес! Опала! Ела! Здрасти! Опа! Хора, тъкно влизам и директно започваме. Така, от кой отбор си? Жълтия. Ох, ще те шибам. Или мен ще шибат. Здравей, Анди. Здрасти, Чарли! Така ли си говорим вече? Удри! По каската! Мале, човек! Падна! Изпадна ли се? Не! Каската блъснах! Много тежко! Ще ми се сърди! Съжалявам много, пич! Но конкуренцията трябва да се екзекутира лека по лека. Турбо, какво ме дебнеш, бе? Какво ме дебнеш? Няма да ти се дам. Гадина мръсна. Ох, сърби ме носа. Ох, наш! Полека, бе, приятел.
Така, нещо слушалката ме дразни обаче. О! Леле! Този вашия какъв късмет изкара. Турбо не! И валеха! Удри! Ай, тай питал е! Добре. Ох. Падна ли? Не. Кой беше този? Yes, Turbo out. Ние водим с трима човека, окей, това е добре. Ау. Не за дълго, Васе, не за дълго. Да, наш падна. О, тук един се обърна от вашите. Фъзито. Абе! Това е нашия как кара. Павка, падай! Деймаре! Удри по Деймара! Аз му помогнах всъщност. Абе. Давай! Падай! Падай, мегат! Виж го! GG, спечелихме! Easy peasy! Така... Правим ли втора поредна победа? Фрото падна. Вайпер е с... What? С отворен багажник беше. Караме наобратно с него. Чакайте. Турбо... Щеше да ми скефи да паднеш. Оп. Тъги посърти по-добре. Добър е, много е добър. Леле, как се засякоха тези? Аз имам въпрос, защо скул кръшера, като си подхваня някой и постоянно само не го блъска? Ами... Така му е лесно на човека. И аз съм си подхванал турбо и турбо си шибам. Леле! Руми! Живей! Оцеля, браво! Удри по тос! Турбовото! Няма да се разберем така. Не, Иване! Иване! Замина! О, Ванио! Деймара! Не се получи работата. Кое е това? Промото. Познай кой ми помогна! Промото ми направихте. Аз бях последният човек, който допълни този зловещ удар. Павка? Айде! Това няма ти помогна. Мале! Как го изхвърлих? Ух, чакай, че... Ай. Чарли! Не, Руми! Не. Не! Кола! Оцелях! Чарли, какво да прави бе, Чарли? Дай ма напада! Втора поредна победа! Мачкой! Колко рунда е това? Два. Спечелихме. О, да! Fallout. Аз съм Джагърнаут! Никога не съм бил Джагърнаут! Турбо? Не. Аз съм оранжев, да знаеш. Зелен си, виждам те, спокойно. Не. Как ме лъжим аз? Точно към тебе ми гледа камерата. Не, аз съм. Ти ще ме лъжиш. Аз съм пиле, да знаеш, зелено пиле. Не, Да, сега ще станеш на пилеца, сега ще полетиш хубаво. Аз съм оранжев. Директно на втория етаж се качвам и пътувам към теб. Мале, ще изхвърляме букука. Уля-ля! Елате тука, мили мои! Ох, айде качай се, приятелю! Така, я да видиме. Деймаре, здравей! Ух, реално няма кой да ме спре, освен тия чупещи се дупки. О, не! Твърде много се начупиха. Човек! Абе, защо чак толкова бързо пуснато? Този се опита да ме блъсне. Деймаре! Излитай! Не! Абе, това е включено на турбо мод! Твърде бързо се чупят! Така играе дроп. Падай! Добре, аз ги разчистих. О, не.
Дави, че стиги. Можеш да минеш? То мога, ама... Гирай са! Бум! Падай! Да назаду. Чао! Не! Как оцеля тая вързия, Деймара? Басе, не го бъдна в позицията. Чакай! Не, аз искам да си запазя позицията, пак дали ще го блъсна. А давай бутай фузито да падне, човек. Не, назад, напред. Да, назад бях. Аз дори не ви видях преди, човек. Ими, човек, мен всички ма закачат и без това. Оп. Виж, аз още не съм скачил. Те изчезнаха. Абе, защо толкова бързо, бе? Е, игра. Я, крутни малко. Не. Чак, идвам за Патрик. Оп. Умирай. Е, тук има едно зелено тирче. Бум! Падай, червенушко. Аз съм зелен, мен не трябва да ме виждат. Абе, това Патрик, какво си мисли? Че няма да мога да го боцна ли? Боц! Човек, колата му не прилича на нищо, обаче оцеля. О, турбо! Не. Видяхте как падна. Еми, опа. О, не. Прецаках се. О, не. Ще мога ли да възкръсна? О, да! Върнах се! Абе и Патрик. Къщо тук. Айде. Не, басе, стой там. Боц! What? Айде, рипио. Оцелях последен бях, нали? Не, таксито. И за толкова! Пак тръгвам за тия. Боц на румито. Ох. Чакай, че аз няма да успя да се кача накрая. Ти горе ли си? Да. Сега ще видя. Уу, един от твоите ме връхлетя. Не, басе. Боц! Дей, маре! Тос пак скочи. Руми! Айде, зелен! Мраза тази игра. Да... Твърде бързо е в момента, човек. Направо не е човешко. Ох. Как си замина. Чакай. Сега ще виж това тука как си замина. Не. Пепел ми на езика. Помощ? Изчакай таксито да ти падне. Ето, сега ще ми падне отгоре. Да. Айде, къш! Директно. Чао! Така, не. Бог да ми е на помощ. Има два руинера. Е, няма. Не. Не е толкова яко да си джагърнаут. Василе. Помагам ти. Помагам ти. Изчезвам. Мерси, Василе. Изкарах обаче и твой сега. Нищо. Така, Деймара, изхвърлен. Не! Падай! Оп! Наляво, надясно. Ей, колата ми гори! Не! От какво се запали? Пода ти се не види! И късмета! Аз дори не ми се наложи да скачам. Чакай, ти спечели? Да. Аз ти спасих живота. Да. Радвай се. Да. Не, това определено беше голям сейф. Ако може още веднъж така, ще бъде много хубаво. Ох, чакай, че този път май няма да се кача. Твърде съм лаком да ги блъскам. Добре, горе съм. Ей, той е тука! Таки!
Как го изхвърлих? Турбо, здравей! Не здравей, оп, не здравей. Каската, не долу е. Не здравей. Отивам да блъскам другите споко. Ох, това пада. Удри! Турбо, ще спечелиш! Чакай! Този падна! Още един има! Той не е с руинър! Скачай! Печелиш! Споко! Готово, браво! Найс! Ей! Добре, че съм аз! Окей! Справихме се чудесно, като накрая помогнахме по много як начин на Турбо. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!